аре клип. Аре клип. Значи, слушай сега. Един приятел е стигнал, е качил 10к купи за един месец. И стратегията е да пушва всеки един герой до 20 реакции. И това точно ще правя аз следващия. И аз това сега ще правя. Значи пушвам Брок. Аз пушвам Макс. Найс. Аре, инвайтнат. Хора, това ще е днескашния клип. Ще пушваме явно. Симеончо току-що ми даде идея за клип. Симеон, не казвай здравей на хората. Hello. Чухте си хилеото от Симеончо. Само че няма да играем Бробо. Ще играем... Какво играем? Hot Zone. А? Hot Zone. О, дай нокаут. Не. Нокаут. Брат, до сега играх... добре, аре. Аз до сега играх с един от... един клуб. Що даваш Hot Zone, пак? Вече пак. Влязох в там някаква... Влязох в някаква група на Brawl Stars в Дискорда, човек, и играх с някакъв африканец, човек. До сега играх някакво детенце африканце. За жал си пушнах фанга, брат, на 500 купи. А ти всеки Brawl Stars на 500 купи. Найс. Аре, давай. После ще пушва. Аре в 12 часа, бро. Моля се, не говори сега за това, моля се. Що? И питаш, сети ли са защо? Да. Не, браво. Заради сестрата. И не само. Пък и няма да го правим. Сигурно, не знам. Ще видим. Ох, мале, чакай. Как те е срам? Чакай. Те са много, бе! О, фак. Аз съм дет. Симеоне, брат, нали знаеш, че тело ми се заключва в... Окей, убих... Пак. И кой викаш за тело ти? Нали знаеш, че се заключва в 9 часа? И че не знаеш ли паролата? Не. Баси. По някое време ще я науча. После, след като пушне Макса, ще пушвам 8-бит. Спокойно, трябва му само една победа. Една победа му трябва. Симеоне, брат, ти просто си слаб. И ти си педал, защото умря. Ти си абсолютно всичко, брат. Не си. Тъй. Сега Так! наблюдаваме проплей от Денис Давидков. Който си мисва ракета. Не, от Денис. Не. Наблюдаваме проплей от Денис. Яху! Е много ясно. Какво правите ви, бе, брат? Какво правите за живота си, бе? Няма да играя нокаут, бе, брат. Не, ще играем нокаут, ще да играем нокаут. Просто... Защо? Майка, си видях квестовете, колко много квеста имам. Окей, аз съм Барле. Аз пък сега игра за купи просто, брат. Найс. И в понеделник какво взимат ни купи? О, мамка. Теля. Еми, трофи рол да свършва. Аз, брат, никога не го Имам следя. предвид това. Какво? Аз никога не го гледам този трофи роуд. Помощ! Тук има Ембер. Бебе! Сега трябва да пусна колкото са може повече купи, да може да не ми вземе чак толкова. Малечки, бра. Тофе. Ти видя ли какво се случи? Кроя ги цепи. Знаеш ли, че е можел да цападе Феникс Кроу от Legendary Star Drop? Да, много ясно. Нищо, че става в джемовете, това е на въпрос. Не, нищо, че си дадох парите. И ти после ми ги върна. Да, един вид. Кроу е пълен трайхард. Кроу е пълен трайхард. Ама умира. И аз така мисля. Щом си с този скин, значи, че си трайхард. Само това мога да кажа. Няма да играя, брат. Няма да играя.
Това някакъв... Ти си нереален. Брат, не ми даде шанса да я поиграя малко. Крола и той е пълен глуп. Естествено, брат. Симеон е слаб. Що има? Помощ! Какво ма братовско же? Няма да играя Барли. Ще играя... Рик. Рик. Рик ще играе много ясно. Чай сега да видя тук. Да, сега искам да си ги направя на... Не бай редици, а бай... Какво беше? Монстрофис. Е така. За седящи баби. Аре, ето пак. Аре бе, бавен. Абе, аз съм ходилник, тя не да е така. Ако ми кажеш, че хладилника е... Ботке! Какви ботки бе, брат? Какво те гоня? Абе, обърках се, що е баф умреля. Да бе. Сестра. Помощ бе! Наркоман! Оправя се само бе, тушкур. Мале! Ма какво прави се бе? Браво бе! Браво бе, хладилник срещу абсолютно... Но, твоя, смисъл, брат. Какво правиш бе? Ти си килер! Ти си килер! Ти си килер! Браво бе, хладилник! Браво бе! Хладилник! Добре! Браво бе, хладилниче! Голям хладилник си, ей! Голям! О! Симон, че се пусна туречето. Тапак. Агре! Тата. Мале, голк се слаб. Часа. Виж ти. Брат, Ба, този майката. Ханка е хакер. Ханка е хакер. И то е наша Мортис. Изобщо не си мисля всеки шот. Симон е слаб. Защо трябва да губя всеки път, като игра с тебе, бе, брат? Никой не те е карал да губиш. Ти, но само това ще кажа. Пускай ходзон, педерас. Я мълчи, бе, ей, що смачкам в училище. Правим се тук на отворен. Защото си наркоман. Какво викаш? Защото си наркоман. Ами то наркоманите са супер силни. Мега силни даже. Да, точно на всяка стъпка. Много ясно. Аре бе, хладилник. Абе, педерас, тук са ми двама. С копек мръсен. Чуш копек ме вика. Аре бе, Тосунгер. Аре, ела тука, бе! Ела тука, ми Зухар! Мин Зухар ми вика. Брат, то крола само да правеше нещо. Зухар ще... Сега, стой тук хладилник малък, аз ще да помагам на нашия. Не, хладилника ще умее! Стига токер. Аре, тупак, какво ми стоиш с този сумреля? Какво бе? Бат, само като видя ходенето ти и ставам умрял човек. Окей. Аре всички. Само му умрял. Чай сега, гледаш ли? Бум, бем, бам, бем, бум, бем, бам, бум, бем, бам. Бум, бем, бам, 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 бум, бем. Бум, бем, бам. И умрях. Бас, добре. И умря. Да, ама всичките ги задържах, човек. Една игра до 500 купи с 8 бита за хладилник. Защо не даде play again? Мале, само...
Само като знам колко купи ще ми вземе, уж ми става. Това е риска да си 30 000 купи. Брат, защо Пайпер, бе, брат? Брат, с куйка от техните се е кръстил билет омлет. Много ясно. Аре, топак. Чакай, бе, тук се мъча с двама. Симеоне, аре поне един път си оцели ударите, бе. Ето бе, оцелвам ги, ама умирам. Не, ще умираш. Аре бе, топак, уби го то стан, бе. О, изкупан. Сега ти само гледай да не умираш. Пак диспан. Пънджиш пан, вика. Ай, не му дай да стои, бе. Брат, толкова ми беше лесно. Стой сега там. Мале, аз не го видях, че... Ма помощ, бе. Ма ти там какво правиш, бе? То е напълнено. Еми, то те там им трябва да напълнят, бе, топак. Как ти лагва И микрофон? стоя там. И стоя там, за да не го напълнят. Капанар Мърсен. И пак го напълниха. Ми да, защото си тъп мухозол. Брат, ти каква си мухобойка такава, човек. На където отидеш, брат? Обойка, тихо, бе. Що? Мравояден. Отивай натам, бе, бавняр. Вижте, Мравоят нещастен. на кой го казва, брат? Ми не мравояда. Да, бе, той дето яде друго. Пака умира всеки път. Да, бе. Ти не умираш, ама стоиш на едно място пак. То да умира. Гледай, Коста, Коста. Дай го на малко слабако. И пак се съживи, бе. Пак се съживи, бе. Пак се съживи, бе. Пак е жив. Симеоне, ти си виновен. Аз къв съм бавен и точно сме слоу моне, брат съм, като ти взе 200 кила да бяга. О, не! Папи! Куш. Дръжи там, пандишпан. Какво да ги държа, бе, брат? Той ме цепи от всякъде, бе. Няма как. Няма как. Играем просто шоудаун, човек. Не ме интересува. Я виж картата. Играй Бо. Не, трябва да стигам героите. Играй Бо. Не, Играй Бо. не. Играй... Игра с... Кои? Ми трябва да го дигам, бе. Трябва да дигам героите. За какво ти е да ги вдигаш? Само ми кажи. Защо? Какво... Той ми закупи. За какво са ти Брат, купи? сега, свърши трофи рода, за да стигна 40 хиляди. Аха, друг път. Ей, сега ще ги стигна. Няма да спра да трайхардвам другия месец. Ай, на баш ти ще спреш да трайхардиш. Къв си ти, бе, умрял. Убих един. Браво. Лея го топака, ще умре от лунда майка. Аре, убих двама. Виж как аз го бих, бе. Виж, не моля видя, бе. Мале, толкова не бяха. Не. Мале, Шели с ут в храст. Перфектна комбинация, гледаш ли са? Комбинайшън. Ето е, той не е чак толкова сложна комбинация. Чай са, гледаш ли? Бум! Аз съм най-доброто макаши.
Ти колко му наби на този щайба? 12 000. Средно! Не! Не, так, толкова много. Гу. О, колет ли виждам, колет ли виждам. Ти пълен тупак, нали го знаеш това? Кой го казва? Можеш ми да сме с топавър. Пълен. Що не го взе ти, бе? А, то още никой не го е взел. Ей се, Тускер. Аре, ламе, бе. Тускер. Аре, бе. Как умрях, бе? Аре, убивай го този, бе. Гледай са къв се слаб. Не може го уби. Ето го умер. Моля ти се, остави ми ги, папи. Гледай го сега как умира. Ти на кой, бе? На мен ли, бе? О, кой го уби, бе? Добър разговор. Не е вярно. Мале. Та ма направи на храс, брат. Чай, сега гледаш ли жо? Каква? Слабак. Симеоне, имаш ли старше, ли? Не. Що? Защото я нямам. От какъв зор я нямаш? А ти имаш ли? Не. Ти дори нямаш скин на стили, бе, брат. За ко ми е? За кеф. Не. Е, тук два магия. Бумам. Мале, аз съм на много малко. Естествено, брат. Бягай и крий са така. Не, взимам ти още пауърата. Гей! Колко е хубаво, брат, че да си касиер. Колко е хубаво, брат, че да си касиер, регаче. Тук има ли някой, бе? Я съм махал тука. Охо, още едно шели виждам. Поне да имаше бандитката, брат. Слушай сега, то бе, ба. И шелито умира. Така, отиде да го взимаш пак. Абе, я не... Шо умираш, же, Тускер? Жив съм, бе. Що си жив, бе? То за къв съм мисля? One tap nut. Бум! Аз съм най-добър... Тумакаше. Айде на баня с Симеончо в баня. Знаеш колко ще хареса? Няма да ми хареса. Колко гледания имаш на клип, бе? Еми към 10-15 нещо такова. Най-много колко е имало. Мисля, че е 50 или нещо. Мале! Нали, бе? Симеон, шо умираш, бе, брат? Бягай, бе! Ай, бягай! Бам! Само Денис може да е толкова прост, че да се заврез на майка си устата. Я не говори така, че ще ма банат най-накрая заради тебе. Ди. Ти си пълен олигофрен. Симеоне, само да знаеш от мене, че ти не си по-различен. По-различен. Не. Гледай ма сега как ги изтребвам всичките, брат.
Шмекери, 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 шмекери. Тупак. Давай, казва го този, дето умира. Не забрави, само простата умира. Хайде, бе, спора. Хайде да събириме. Хайде. Банката да пари. Смоля, стига умира, бе. Аре, бе, взимай го! Браво, ето пак! Тактическо измъкване се нарича това. Аз не знам. Шит. Тук ето и Нани. Ги. Маля, ако биш. Ще да бъде много забавно. Скитал коса! Мятам бомбички! Бомбардираш ли ги? Бомбардирам, да. Какво? Бил го този стопак. Там е една много силна тара. То тя много писне. Пизди. Не! Мале. Хайде 500 и една купа с 100. Аз съм 523. И сега, приключваме на мистер Пи. Само една купичка му трябва до 20 ранг пак. Айде да видим. И после ще трябва да играя днес, знаеш ли с кой? С кой? С Тик. Няма да играеш с Дик. Дори не знам как съм карал в 20 ранг. Аз не знам на колко ми е тика. И не искам да знам. Да, човек. Така. Тангери, да. Шмигери. Не да го взимаш. Мале, Джестър и Шели на 7, брат. Мале. Я вижда ли тук има някой? Вижда е. Ей, пак. Аре бе, all eyes on me. Ола, добре. Ти ме сорна 14! Не е много. То пак точно. Мале, шмекер, шманк, евринг, манк. Шманк. GG. То Джестър брат ме уби. Аре, стига, Каква? Ретри логин! Симеоне! Какво правиш, же, брат? Ретри логин ми изписа. Маля, така ще го изпиша, брат, на лицето, ще го пенетрирам, брат. Дай да играем, бро, по моето патенце. Патенце. Аз съм EMZ. Хайде. Ще ги смачкаме, фак. Оу, фак, вика, ще ги смачкаме, фак. Да. EMZ. Мале, забравяй, че съм EMZ. Ма защо разкаш с тем звезд? Тапанар. Тихо, ето, сер.
2 пъти гаргета. Твой проблем. I welcome your mom because I love come. I love to come in your mom. I love the taste so great. I can't predict where I'm gonna come. I just wanna come, come. Ах, този балон, ах, този балон, тъм. Та-да-ре-ре-ре. I love your mom. Мали клипове 25 минути. You're a fool. Какво? Брат. Тупак. Пре. Как да стане, бе? Моля, са ни дей! Добро детенце съм! Симеоне, пък точно добро детенце не си човек. Брат, има един. Дици на 33 800 купи. Как дяволите ще го прави всеки път? И знаеш кое е най-забавното? Какво? Че след като направиш 50 000 примерно и си губиш акаунта, брат. Не е вярно. Не, примерно та перма баннат, брат. Какво? Представи си, че та перма баннат. Демек? Демек да та баннат на 50 000. Това ще боли много. Ще е най-забавно, ако на тебе ти се случи. Мама ти това неща. Ако ми се случи, за... Давай справ ти. Братски, това малкото как ги бие? Толкова си малко, че на мене ви стана малко. Симеон е слаб. Мале, справта също е много слаб. Ще видим ли тук проплей? Зависи само от мен. Мале, какво направих, бе, брат? Мале, мислех си, че съм барли човек. Мале. Тихо е. Тусер, тукер, тупак, ги, лизен, сназ. Тушурурумурур. Ареш! Нищо, брат. Аре, ръшкайте ги, бе. Хилвам от всякъде, бе. Хилваш. Само дет не най-хилваш. Хилвам. Брат, ти къв си слаб. Колкото и хилване да имаш, умираш. Ма ти дори нямаш гаджет, бе, слабак. За какво ми е гаджет, бе? Аз имам стерпевер, бе. За да хилваш още. Ма, аз не искам да хилвам, аз искам вие да умирате. За да може ти да губиш купи. Табака! Да, човек, какво се очаква да направя? Да, но както винаги в Голям ръж направи, само да кажа. Ще му забравя така, боснах. Симо, аз искам да съм твоят папи.
Папи, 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 аз искам да съм твоят пап. Папи, папи, папи. Хора, това ще е последната игра за този клип и после ще направим веднага след този още един клип. Ами, защото ми трябва, не ми се снима всеки ден, човек. Да. Да направо 10 клипа да направим. Ами, аз нямам проблем с смисъл. Само дето мястото на телефона ми ще свърши, човек. Мяу, мяу, мяу. Денис, ги разшива едно ще брат. Много ясно. Еми хора, това се беше за този клип. Какво да направим? Много зле, ама какво да направим? Вижте, както виждате, аз обеднях. 0 блинк, 700 койна, 44 джема. Но сега като свърши този сезон след 10 дена, аз ще си купя новия Brawl Pass. Даже Brawl Pass Plus и ще взема всичко. И Симеоне, аре казвай чао на хората. Аре бе, тапак. Казах чао бе, тапар. Ами, не се чува, защото интернетът ти е на 2.4 ГГц, ама както и да е. Аре чао хора.